Здравейте! Днес ние с вас се намираме на Охридското езеро. Няма да ви кажа, че ми е студено и в момента слънцето пече много прекрасно в очите. Днес е 1 януари, така че тази тренировка е заредена на доста продуктивна година. Днес с вас ще работим с нашият корем, ще го правим плосък, така че вземайте постелката и нека да започваме. Тренировката основно ще я проведем легнали, така че ние веднага се насочваме. Лягаме си спокойно по гръб, отпускаме се, коленете се свити, ходилата на пода, ръцете първо отпуснати. Ще направим няколко дълбоки вдишвания и издишвания, за да се отпуснем на пода. Вдишваме през носа, издишваме спокойно през устата, още веднъж и издишваме. И сега ще почнем да дишаме малко по-интензивно, да включим нашия корем. Когато издишваме, представяме се, че имаме един балон, който искаме да надуем. И надувайки него, ние залепяме кръста към пода, а корема към кръста. Корема става твърд и плосък. Т.е. той не трябва да се надува на топка нагоре, а напротив надолу. Вдишвате през носа бавно. Издишвате през устата. Издишвате целият въздух и усещате как корема става твърд. Вдишвате и издишвате. Бавно вдишваме и бавно издишваме. Устните са като сламка. Вдишваме. И издишвайки, корема се залепя към кръста, а кръста към пода. Направим още 4. 3. 2. Прекрасно. Още веднъж. Чудесно. Слагаме краката плътно един до друг. Коленете са близо, буквално заедно. Когато вдишваме, коленете се отварят настрани, кръста отпуснат. Когато издишваме, почваме да стягаме корема, да залепяме кръста към пода и от тук коленете се затварят, се притискват едно към друго и тази леко се подвърта, се отлепят дупето от пода. Вдишваме, отваряме, издишваме, затваряме, подвъртаме, отлепяме дупето от пода. Вдишваме и издишваме. Вдишваме през носа, издишваме през устата. Хайде, още 9. 8. Аз ръцете ви показвам, за да ви е по-лесно и на мен така ми е по-лесно да обяснявам, така че вашите ръце може да са изцяло отпуснати и да работи само вашия таз. Вдишвате, отваряте, издишвате плътно едно към друго, притиснахте. Корема плосък се притиска към кръста. Вдишваме и издишваме. Хайде ще направим още 3 пъти. Вдишваме. Издишваме. 2. И още веднъж. Прекрасно. Пускаме. Сега слагаме краката по-широко от раменете. И от тук ние ще работим по същият начин, само че краката са широко. Когато вдишваме, краката се отварят настрани колкото можем. Издишваме, притискваме коленете едно към друго. Стягаме корема, подвъртаме таза и тук горе малко стягаме дупето. Вдишваме, прешлен по прешлен пуснахме.
Отваряме тук, кръста се отпуска, всичко се отпуска настрани, вдишваме. Издишваме плътно коленете, подвъртаме таза, изтягаме корема, издишвайки целият въздух. Хайде, още 10. Вдишваме и издишваме. Вдишваме, краката се отварят настрани, издишваме плътно едно до друго коленете, стягаме дупето, стягаме корема. 7. И издишваме. 6. Издишваме, подвъртаме. 5. 4. 3. Още 2. И още веднъж. Чудесно. Бавно пускаме. Пригърнете малко коленете и се залилеете ляво-дясно. И спънете малко кръста. Супер. И сега, както са вдигнати коленете, с ръцете се опираме в дланите. Коленете са леко напред, да са точно над ребрата ви, над корема, да не е 90 градуса, пък по-малък ъгъл. Опираме се с двете ръце, вдишваме, нищо не правим, отпуснат корема, когато издишваме пак през сламка, стягаме корема, с ръцете почваме да натискаме в коленете, а коленете се съпротивляват. Вдишваме, поемаме спокойно въздух, не натискаме, издишваме, почваме да натискаме и коленете се съпротивляват. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. И още веднъж. Супер, сега ще усложним. Ръцете кръстосваме. Когато вдишваме, кръст е залепен през цялото време на пода. Едната ръка се изпъва нагоре, а крачето се изпъва леко в диагонал. Не пускаме в никакъв случай, защото много се натоварва тук кръста. Пък нашата цел да включим все пак корема, затова навдигаме крачето, да гледа в диагонал, ръката също вдишваме. Докато вдишваме, другата ръка натиска в коляното, коляното се съпротивлява. Издишваме, събираме, сменяме, вдишваме и издишваме. И издишвайки стягаме корема максимално. Вдишваме и издишваме. Хайде още по 6 пъти на всяка страна. Вдишваме. Издишваме през устата. Още 5. Още 4. Кръста стегнат към пода. Корема прилепнат към кръста. Вдишваме. Издишваме. Още 3. Още 2. Още веднъж. На всеки крак. И последен. Супер. Бавно пускаме. И отпускаме коленете долу. Забръздаха ми ръцете вече. Иначе слънцето много добре ме напича, обаче не знам колко е градуса, но усеща се доста студеничко. Важното, че тренировките карат нашето тяло да се стоплим и в момента ми е супер комфортно. Сега ще използваме единият крак. Когато вдишваме, ние сме просто отпуснати, поемаме въздух в гърдите, отваряйки ребрата на всички 360 градуса
Издишвайки, ние стягаме корема, залепяме кръста към пода и едното коляно се вдига и се притисква максимално към гърдите. Съвсем лекичко се отлепя нашето дупе. Вдишваме, пускаме. Поемаме въздух, издишваме. Коляното към нас. Вдишваме. Издишваме. Стяга се корема, кръста към пода, коляното към гърдите. Хайде още 6. Още 5. Още 4. Още 3. Още 2. О, някой дойде да се къпа в езерото. Да се къпи. Още 2 пъти. И последен път. Супер! Сега ние продължаваме да работим с едната страна. Завъртаме се с вас. Какво слънце прекрасно! Лягаме. Секунда само да си отмъкна микрофона. Лягаме. Долната ръка се изпъва. Коленете гледат напред. И сега първо ще включваме с вас талията. Извинете, аз ще се затворя очите. Вие може да ме гледате, но слънцето в момента е доста силно, така че аз ще ви показвам с затворени. Сега нашата задача, когато издишваме, по същия начин издишваме през цялото време, през сламка все едно искаме да издухаме, трябва да отлепим талията от пода. Когато вдишваме, нашият корем се отпуска. Може да видите как моят пъп е леко по-надолу от линията на таза и на гърдите. Т.е. става една такава чупка. Когато издишвам, се старая да изравня таза да е прав нагоре и тук също да имам една линия права от ключиците, пъп и центъра на таза. Вдишвам, отпускам се, издишвам. Вдишвам през носа, издишвам през устата, стягам корема към кръста, отлепям талията. Вдишвам и издишвам. Вдишвам и издишвам. Вдишвам и издишвам. Все едно някой вид дърпа нагоре за талията. Вдишвам и издишвам. И още веднъж вдишвам. И издишвам. Супер! Запазваме тази линия, корема стегнат. Тук таза е леко подвъртян, все едно с кръста. Също ни дърпат леко назад. Изпъваме крака и ръката. Долната, ако искате, може да си я сложите под главата. Сгъната или както си беше да се остане. Изпъваме максимално ръката и крака успоредно на пода. Вдишваме. И издишвайки бавно пред себе си, стягаме коляното с лакътя. Вдишваме, изпъваме. И издишваме. И талията през цялото време е във въздуха. Когато вдишваме, ние максимално изпъваме. Издишваме леко с кръста назад. Отиваме. Лакътя и коляното пред нас. Движенията правим бавно. И издишваме. Нашата цел добре е да включим коремните мускули. Хайде ще направим още 5. 4. Ако вие се измаряте по-рано, имате цялото право да спрете и да почините. Още 3 пъти. Талията държим във въздух. Вдишваме. Издишваме 2.
И още веднъж. И издишваме. Супер. Бавно пускаме. Чудесно. Сега аз ще се завъртя с другата страна, за да може да ме виждате. Ние първо лягаме пак на гръб и от тук сега вече ще работим с другият крак. Т.е. до сега ние работихме изцяло с единият, той ни беше отгоре. Сега другият крак. Първо, вдишвайки, напълваме гърдите, издишвайки, стягаме корема, кръста към пода и коляното бавно към гърдите. Вдишваме, пускаме, издишваме, стягаме корема, коляното идва към гърдите. Вдишваме в гърдите, издишваме, кръста се залепя, коляното към нас. Още 5. Още 4. Още 3. Още 2. И последен. Супер, сега завъртаме на една страна, така че този крак да ни е отгоре. Слагаме ръката под главата, коленете гледат напред и сега ще работи нашата талия. Вие докато лежите, вашата горната ръка може да е или пред вас, или на таза. Когато вдишваме, корема отпуснат, издишваме през сламка и отлепяме талията от пода, създаваме права линия. Вдишваме, отпускаме, издишваме, отлепяме корема. Вдишвам и бавно издишваме. Тук ще усетите как таза, той също ви помага леко избутва назад, за да може да направим хубава права черта. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. И още веднъж вдишваме и издишваме. Супер! Сега изпъваме горният крак и горната ръка. Вдишваме права линия. А за да издишаме, тук трябва леко да бутнем кръста назад, да стегнем корема и да съберем пред себе си лакъти с коляното. Вдишваме и издишваме. Талията държим във въздуха през цялото време. Не, няма да кажа, че сте паднали, но ще видите знаците. Надявам се, че вие продължавате, докато сте тук. Си бягам. Талията е отлепена, ръка, крак, вдишваме и издишваме бавно пред себе си. Вдишваме, изпъваме, издишваме. Старайте се, когато издишвате, целият въздух да изкарате и максимално да стегнете корема. Хайде още 3 пъти. Още 2. И още веднъж. И издишваме. Супер. И от тук вече се завъртаме с вас на 4 точки. Ставаме на колене. Само да си събира косата. И сега първо ще включим малко нашият кръст и таз.
Когато вдишваме, ние имаме права линия. Когато издишваме, ние подвъртаме таза. Стягаме максимално корема и бутаме лекичко, съвсем леко назад. Вдишваме права линия, издишваме, отиваме назад. Вдишваме, издишваме. Вдишваме и издишваме. Избутайте се максимално от ръцете. Главата също е в права линия, в продължение на гръбнака. Вдишваме и издишваме. Още два. И още веднъж. Прекрасно. Сега тук слагаме вашите пръсти на постелката и отлепяйки първо коленете, дупето отива максимално към бедрата, корема отива към бедрата, дупето отива нагоре, поглед към постелката и имаме куче надолу с глава, старайки се да дръпнем пеците към пода. От това положение избутваме се в планк, издишваме, подвъртаме тук. Много важно, когато стоим в планк, да подвъртим таза, кръста да ни е нагоре, а корема да е стегнат. Защото иначе кръста ще взема цялото натоварване и това води вече до по-сериозни последствия. Затова караме корема да вземе натоварването на себе си. Планк. После отново вдишваме куче надолу с глава и издишваме, подвъртаме тази. Вдишваме първо с гърдите, се стараем да се дърпаме. Коленете и пеците не са толкова важни. Целта колкото може повече да пуснем гърдите и планк, подвъртаме тази. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Хайде още 3. Ако вие се изморихте по-рано, почивате. 2. И просто после продължавате с мен. И последен път. Бутаме се нагоре и почваме да свиваме едно коляно към гърдите, после друго. Поглед към постелката. Максимално се избутваме, не висим на раменете. Супер. И от тук бавно се пускаме. Сложете дупето назад на пеците. Изпънете добре ръцете, поемате въздух. И издишвайки, отпускате се надолу и почивате. И може да се останете още няколко секунди да полежите. Аз ви благодаря за тази тренировка и ви пожелавам прекрасен и слънчев ден. Благодаря.